Здравейте! Ето, оставих колата на сянка, хубава сянка. Ето и природата отгоре, планината, караваната. Доста хубава избояла трева. И днес пристигнаха повечето от материалите, двете палета, арматурна мрежа, железа, профили за гипсокартон и финалната част са плочките за баните. Така, и на нас сега, след стоваренето, поизморихме. Вчера дойде ми тази машинка за циклене на паркет и душоме. И е време за почивка. Естествено. Уморихме се при свалянето. Закуска, банички, ето ги, бузичка, кафенцето. Да, и сега ще седнем да починем малко. И се продължаваме после. Да, Галюш. Вижте и нашата сливка. Какво сърчице ни даде сливката. Да, обратно. Ето го. Да, хубаво сърце, да. Птичките ни пеят тук от високо. Да, супер сме. Сега ще седнем си починем, да. И да продължаваме. Тук с изграждането на стълбището за мазата. Чао за сега! Чао, чао! Ще се видим пак!